Нека това го добавим. Така. А, чай, тя се пусна музика и танцува. Ти трябва да се обезгаш, нали? На какво ли мириш? Дали аз мириша така? Здравейте и добре дошли в едно ново видео на страшната учителка Марийка, която днес ще се опитаме да я превъртим, защото стават около 4 мисии някъде там, надяваме се да са лесни. Така че нека направо влезем в играта. И знаете, че ако тази поредица ви харесва, искате още видео, оставете много голямо харесване. Абонирайте се, ставите харебо и ударете каба да ви праща нотификации. Но сега, това, което трябва да правя в това ниво е да я отрежем крака на единия неистинския крак. Единия крак на единия шезлонг, така казано. Стол. Така че тя да не може да се пропича, да се пече, да става като картоф на това слънце. Ти какво за бога правиш? Как са тя упражнения? Find a wood saw. Трябва да мери някакъв трион. По пътя на логиката, това трябва да е от тази страна, където е малката кульбика, където е малката къща. Къде би трябвало да има някакъв вид трион. Предполагам, че не. Ето това би трябвало да си ти. Здравей. Cut off the chair leg. Т.е. трябва да отрежем крака на този стол. И тя в момента точно се прибира. Много голям плюс за нас, което ще ни даде достатъчно време, за да отрежем този крак. Госпожа Марийке, няма да успеете да се порадвате. Така, това го отрязах. Окей, okay, cut off the chair leg и сега... I just wanna relax by the poolside today. В момента не ми кажа да бягам някъде или да правя нещо, но тя отива навън. Така че нека оставим тук и да видим, защото може, възможно е по някакъв начин да го фейлна това, да го проваля. О, не, отрязах грешния крак. Добре, трябваше да погледна къде е самата масичка, където имаше питието. Да. Да, не успях. Има си чаша, има всичко. Окей, втори опит. Сега ще го направим. Тя отново си прави упражненията. Со вървеше, прибираше се и изведнъж спря. Защо? Какво и става на Марийка? Со, учителка е, децата я вълдяват направо, правят луда. Защо отиваш пак там? Прибери се. А, добре, прибира се. Окей, каде. Сега е нашия момент да отрежем ето този крак. Добре, run before Misty, към тя веднага се обръща. И знаеш, просто за усеща. А, за какво съм ехал? Аз мога да се пека на слънцето, да се радвам на слънцето, на басейнчето, да си пия питието. Ти минаваш през... Чай, ти мина през капана си. Моля? Кой стана тя учителка? Не мога разбера. Отива към стола. Нека видим какво ще стане. Как ще падне? Нямам търпение. Окей. Okay. И се удари главата. Това е нормално. О, не, главата. Ти имаш толкова голяма коса. Със сигурност по някакъв начин удара трябва да е по-лег така. В това ниво трябва да я добавим някакъв цвят в нейния тъмен свят. Това е много интересна рима. Като и взривим огнището. Find something to blow up the fireplace with. Добре, с какво може да го взривим? Нека да помислим какви неща има, които могат да се взриват. Чакай, това се взриви, като го пуснах. Това беше просто... чакай, какво? Като изпуснах тази фойерверка, пиратка или какво да е, тя се взриви. Нека го пробим отново. Добре, това... това нищо не направи. Чакай, какво? Со, взриви се, обаче нищо не става. Къде отива тя? Тя е буквално за тези стълби. Седни. О, о боже, ох, чакай. Окей, това ме оплаша наистина. Тук има капан, ще се опитам го взема. Чай! Чакай, ние бяхме в една стая и ти не ме видя. Какво е ста? Виждаме за една стотна и веднага почва да ми гони, след това отново спира. Какво за бога е това? Бензин? Go to fireplace and do the trick to complete the task. Окей. Тя се гледа в огледалото и си прави сама комплименти, което... Окей, това не е много добър знак, че... Нали... Добре, как е, сега да го забравим това. Нека това го добавим. Така. А, това мисля, че не беше най-доброто решение, което съм правил днес. Значи с бензина мога да го зря. Нали, буквално го зрям, обаче също време и ние се нараняваме. Което трябва да значи, че... Нещо друго трябва да използваме, нещо друго. Чай, какво? Аз спях супер, нали? Чакай. И тук има заключалка. Позвонях на входната врата, защото имаш заключалка. О, има прозорец, скади. Забравяйте всичко, което съм казал. Тук съм тотално объркан, обикалявам доста време и през всичките стаи минах и не намерих нищо друго, което да взема, за да го взривя в...
са да взривя самото огнище, освен бензина. Обаче като го метна и той се взривява. Изрява и нас. Така че... О, боже му! Не, оле! Глупавата врата бе... вратата, те са ми невидими, аз не грижам. Обаче видяхме за първи път самия край, като ни хване тя. Което е интересно. Но исках да вземе една звезда. Т.е. да използваме една звезда, да вземем какво ще трябва да стане. Защото тук пише, вземете нещо, просто да взривите огнището. Взриви го, обаче заминах и аз. Не се ли бори отново? Мисля, че като влезем в магазина, винаги първият предмет, освен енергията, е предмета, който трябва да вземем да използвам, което е керосина, от, нали, така казвам, бензин. Добре, вземем бензина и пише да го използваме на огнището. Обаче, като го използвам на огнището, то се взривява. Как трябва да го направя? По някакъв начин трябва да не се взривим и ние с него. Нека сега го вземем. Добре, това предполагам, че трябва... Да, това е също, буквално същата иконка е. Сега да използваме една звезда. Reveal a hint. Така, нека някаквото... Use water to put a... Това трябва някакъв базик, не? Буквално пише. Първо, изгасете огъня. След това... Използвайте бензина, за да го сложиш много не. Така че... Това си го мислех. Това буквално искам ви кажа, че взех ето тази кана. Която е точно тук. Сега те моите да сложим буквално много не, да го гасим. Това си го мислех. О боже мой, това е... Окей, нека го сложим. Така, тя слиза, веднага трябва да се махна от тук, скача и помоя се на всяки отиве, махай се. Добре. Сега вече трябва да... Са огъня за тебе, просто трябва да го запалиш, не знаеш. Буквално си го мислех, дали трябва да огъся огъня, дали това ще мине мисията. Но пък не се сетих след това вече да сложа отново бензин. Добре, отиве отново към огъня. О, взривя. Цялата гори. Марике, извинявам се, просто трябва да направя, нямаш как. И така, угасихме. Огъня, т.е. зрихим по-точно огнището на Марийка. А сега ще трябва да сложим желатин по някакъв начин в нейната вана. Значи първо си играха с косата й, а сега ще трябва да си играем с цялото тяло, с самата вана. Обаче къде ще намерим джело или желатин или какво трябва да е, нека видим какво ще направиш ти. Също си пуснеш отново ваната. Това е ясно. Find the gel, я видим как ще изглежда джелото. Това ще трябва да е някъде в... предполагам кухнята, но също така ще трябва да внимаваме, защото тя може да го забе. Здравей, аз просто бекарам в 3000 квадратната ти къща. Не знам, ще трябва да внимаваме, защото тя може да го забележа сега. Да се огледаме, няма го на някое видно място, така че почваме да отваряме всяки шкафове. Чай, тя се пусна музика. Тая музика със сигурност не мога да я сложа в видеото. Но си е пуснала музика. И танцува. Ти трябва да се обезгаш, нали? Това трябва да го ставите. Окей, спря. Е тук желатина. Така. Добре. Add the gel to bathtub. Тоест трябва да добавим в самата вана. Ами нека да отидем там, макар че тя е някак... Ууу, тя е точно там. Да се надяваме, че те слежеш. Защото това ми е най-добрата опция в момента. Лека по лека. Хайде, Марийке. Хайде. Твоите... Харесвам как някакво такова сме всеки ден в нейната къща и тя не ходи. Какво стана? Чай, защо? Защо идва към мен? Това е странно. Окей, да се опитам. Чак, какво? Отбре, отива към... Чай, какво стана с нея? Защо? Видя, че съм зад вратата по някакъв начин. И отиде при мен. И пак се тръгна надолу. Окей, Това е Марийка, сови, тая жена няма да я разберете нива, те е толкова напред с материала, аз едва нищо не я разбирам. Така, нека това го сложим тук. Добре, cover the gel with something. С нещо трябва да го закрим. О, bubble bat. Той е с балончета. Слагаме го тук. Get... Да, go out before Misty catches. Значи тя е... А тя е била на входната врата. Еми, че супер. Да го отворим това, чекай, може да ме назад. Чекай, имам прозорец, нали знаеш? Искам да го използвам. Обаче не мога, си толкова голям. Давай, Марийке. Отивай в банята. Отивай в банята, да видим какво ще стане. Готова ли се за... Сука, какво ще стане с джелото? Това е желатин. Сука, какво ще... Няма мой влезе в банята? Де, за никой де я снявам. Така. Вътре... Айде, ще остане в банята. Чакай, тя... Тя е с дрехите. А наистина заседна в банята.
Това ми хареса, това ми хареса много. Слоихме желатин, за да стане едно с водата и да не може да излезе, да трябва да ходи с желатина навсякъде. Това вече е последната мисия и ако тази игра ви харесва, не забравя след много голямо харесване да я напълня още веднъж, защото сега ще трябва да сложи някаква миризливка, миризлива бомбичка в нейната сауна и да да оставим да мирише. Никаква идея снимам. Как ще трябва да го покрием това, защото тя никаква идея снимам. Това е Марийка. Бе, ти отново правиш някакви упражнения, което не е свързано с самото. Обикновено показват самите неща, които трябва да правим в началото на всяка мисия. Find a way to mess her son a bed. Как изглежда това? Къде ще има граната миризливка? Това никъде не съм го виждал наистина в къщата. Първо ще проверим в тази къща. О, а не, това е чук. Okay. За малко се зарадах, че това е то, обаче не. Така че, това възможно е да е в в мазето по-точно. Тя слага някакви неща по лицето. Може да разбера. Окей, тя се грижи за лицето. Това понякога, че не е лошо, но трябва ми миризливка. Никак взимам тая капан, защото всеки път капинам от тук. Чай. Аз не мога. Всеки път като минавам от тук се хващам в тях и ми взема кръв. На този път въобще не мога да ги активирам по негача. А тук оп! Оп. Здравей! Now throw it in sauna. Сега трябва да го... тя каза, че е време за... А, тя ще влезе вътре. Брат, тия капани се опитах да ги взема. Обаче не можех, окей. Okay. Значи трябва да я метнем вътре. Дали трябва да сме на втория етаж или пък... никаква идея с няма, ще трябва най-вероятно някой път да я направим тази мисия. В сауната е. С дрехите? Това е странно. Окей, нека видим какво трябва да направим сега. Со, отгоре, оле, прескочил, брат. Сега, добре. Това го слагаме. Супер, как трябва да се кача отгоре обаче? Now throw it in, оп. Чакай. Че, тук имаше нещо. Къде? Той има стълба! Добре, нека го използваме това. Метнахме го. Не се мирише. На какво ли мирише? Дали аз мириша така? Дали по-точно тя мирише така? Стингбам, да, наистина така сега. О, боже, миличката. И сега някак да излезе. О-хо-хо-хо. Това е вече тотално. Това е най-великият пранк някога правен, да е в собствената сауна с дрехи и да метнете миризливка, която тя не мога да излезе от самата сауна. И това бяха всички нива на Scary Teacher 3D. Има някакви други неща, които са teaser mode, има multiplayer mode, така че може да ги разгледаме. Ако играта ви харесва, искате да продължим самата поредица, да видим какви са също тези модове. И за всички, които са от Варна или могат да дойдат до Варна на 12 и 13 октомври, което се пада тази събота и неделя, ще съм Let's Play Варна събитието, така че и двата дни ще може да им видите. А в неделята, което се пада 13 от 11 часа, има Meet and Greet, което е буквално като фен среща, да се срещнем, да се снимате с мен, да ви дам автограф, вие да ми дадете фен артове, ако имате. И накратко ще е това. В описанието под това видео ще оставя информация, където може да закупите билет, за да влезете на самото събитие и да се видите с всички други креатори, ютубъри, стримари, които ще има. Ще има много неща, също и турнири. Благодаря, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, не забравяйте след много голямо харесване, да се обръснете на Хайрибо и да дадете камбана да ви праща нотификации. ElfoZombeg е може да използвате кода HARI19, 10% отстъпка и до следващото видео на старшата учителка Марийка, която... Живота е става много по-зле, откакто ние се намесваме в него, но бързо, че гледахте, дождете.